Носиш име свято, носиш и сме горди с това. Мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш име свято, носиш и сме горди с това. Мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Нека мощно да запее за те училище с любов. На те дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека мощно да запее за те училище с любов. На те дълбок поклон се пада и слава, слава, слава. Нека всички да запеем за вас, учители с любов. На вас дълбок поклон се пада. Слава, слава, слава. И слава, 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 слава. Завете се притеснявайте. Притеснявайте, да. Времето малко на изненада. Здравейте, добре да се събирайте. Добре надяваме се наистина да ни върви по вода, да е добър знак дъжда. Господин министър, и аз имам удоволствието да работя тук като учител, като директор, така че аз съм супер домакин. 24. Това, което сме го замислили, независимо от дъжда, ще го направим. Предполагам, всички имате чадъри. Обиколката ще ни започне от нашия физкултурен салон, който е изграден в 2020 и след това ще продължим. Ние сме след вас. Така, изчакваме само, защото си имаме и друг сценарий. Уважаеми гости, добре дошли в Обединено училище при Свободия в село Долно Дряново. Днес е особено вълнуващ ден, ден в който с гордост откриваме нашия нов STEM център. Той е символ на стремежа ни към модерно образование, място, където науката и технологиите се срещат с въображението и мечтите на нашите ученици.
Сега с удоволствие ви каним накратко обиколка из училището, за да ви представим нашата обновена база и нашите кабинети. Моля да се отправим към нашата спортна зала. А може ли? Гласност. Преди... Това са ни първи клас. Най-малките ученици. Тя се превърна в едно от любимите места към нашето училище. Това време много се направи. Това сме сложили тази мрежа, да разделена за двата класа, да могат да работят самостоятелно. Защото е голямо и може да дава възможност. Да. Мисля, че сме готови да се насочиме към двора. Насам, да. Насам. Чадърите си ги носите, нали? Моля? Чадърите на... Чадъри имаме и да нямаме. Вчера пак победи, така че трябваше една топка. Ама знаете ли, ние преди 2 седмици събрахме тук Сега ще видим нашия общината. Обновен двор с цветните градини, с изнесената класна стая и съблекалниката към нашата спортна зала долу. И ще се насочим към... Отляво това е детската, това е съблекалнята и спортната площадка. Долу има спортни Да, и съблекалня доста голяма и просторна. А това ни е детската градина, най-модерната на Балканския полуостров. И така го казаха. Да, наистина ни е много хубава детската градина. Гаранция софиянци могат да не завиждат за такава детска градина. Наистина просторна, обновиста. Да. Ще имаме, да. Сградата 83-та година. Да, новата сграда. Ето имаме сега първи учител. Сега искам да ви покажа нашия първи STEM кабинет. Последвайте ми. Заповядайте.
представи кабинет. Тук се намираме нашия първи студент кабинет в училището, който бе открит по програма на МОН. Тук се извършват нашите занятия по клуб роботика за начинаещи от 5, 6 и 7 клас. Сега ще ви направим една малка демонстрация с нашите категории. Нихала, заповядай. Аз съм предоставя наука и ще ви представя малко Плюс, който има 5 сензора. Ние от тях използваме само на Още място, може да влезнете другите гости. Идвайте. Работа ние първо трябва да го калибрираме. Да се калибрира звука. И за да разберем, че е калибрирането, трябва да му светнат двата сензора. И да допуснем да разделим батерия. Нашата линия. Много сме в уникални спечели. Също така и в Горна Оряховица всяка година имаме в челната класация места. Тази година сме на 3-то място по следене на линия. В техническия 23-та бяхме на първо, Техническия университет София. Така че нашите Савов днес няма възможност, за това колегата така ги подпомага. Сега ще ви демонстрираме всеки един робот. Роботчетата, да. Роботът е с 5 сензора, от които използваме само 3. Left, Right и M. Left и Right са за ляво и дясно, а M за следенето на черната линия. Калибрираме робота, като затиснем десния бутон, докато светне само едната лампа и го поставяме на старта. Аз се казвам Матвейка Бизнак, ще покажа нашия робот как се движи. Този робот се движи малко по-бързо от предишния, но това се дължи на настройките, нали? И как се програмира скоростта на робота. Има повече конски. Да. Благодаря. Мигдат, за това. Към функцията Shift, той показва рандом число. Тоест, това какво е? За. Да. Имаме също и паратроник, който е... Имаме сензор, който използва ултразвук и служи като паратроник, когато робота стигне определена дистанция до линията отпред, просто се връща. Къде се използва това? За пасачка. И за пасачка. Добре, благодаря. Добре, трябва да кажем, когато Маджи ще представя следене на линия с малък робот, той има два сензора за разлика от големия, които измерват единица и нула. Които са 0,1, нали така Мигдат? Да. Едното е за черно, другото е за бяло. За да се осъществи действието, ние трябва първо да го калибрираме. След това да го пуснем. Благодаря, Мигдат. Може да дадеш място си. Аз се казвам Митин Кълбер, като ще ви представим робот за инструкционно управление, който има вградена шифра. Би трябвало. Благодаря, Митин.
Тя може да стиска и да... Да затваря и да отваря. Ще върши работа за покрива, господин Шарков. Така и не знаеш, така че не си монетизирали. Трябва да мислим за покрива. Това беше нашата малка демонстрация. Благодаря за това. Благодарим и ние. Заповядайте. Да. И децата си обядват. Сядат, хапват си топъл обяд. Да, просторен. Да. Мислиме цялата страна да я запълним с... А това са ли постиженията от 10 години? Мисля, като има вече бази и да те... Благодарим на момичетата за прекрасното изпълнение. Уважаеми гости, преди да продължим нашата обиколка, давам думата на директора на училището, госпожа Арнолдова. Уважаеми господин министър на образованието и науката, уважаеми господин Златанов, началник на регионално управление на образованието в Благоевград, уважаеми господин Адемов, съветник от кабинета на министър-председателя, уважаеми кметове, колеги директори, скъпи колеги, ученици и гости. Днешният ден е вълнуващ и паметен за нашата училищна общност. С огромна радост и гордост откриваме нашия нов STEM център, който е изграден по процедура изграждане на STEM центрове, училищни STEM центрове по националния план за възстановяване и устойчивост. Благодарение на инвестицията от 136 248 лева се направиха 3 кабинета по природни науки, по математика и информатика и кабинет по зелени технологии. Всеки един от тях е оборудван със съвременна техника, интерактивен дисплей, лабораторни уреди и комплекти, с които учениците ще имат възможност не само да придобиват знания, но и да ги прилагат, да опитват, да експериментират, да творят в тях. В рамките на този проект са направени и още 3 обособени 3 класни стаи с високо технологично оборудване, база, която ще даде възможност на учениците активно да учат, да работят в екип и да мислят иновативно. Всичката тази инвестиция е инвестиция не само в техника и оборудване. Това е инвестиция в потенциала на нашите ученици, нашите бъдещи лекари, инженери, програмисти, предприемачи, изследователи, лидери. Нека този STEM център бъде тяхното начало за техните успехи. Затова искам да изкажа огромни благодарности към Министерството на образованието и науката за дадената ни възможност, за подкрепата, благодарности към регионално управление за методическата подкрепа, благодарности към
Фондация Българска памет за партньорството и за всички, които упорито се трудеха този проект да стане реалност и доказателство, че и в най-малките населени места може да има европейско образование. Благодаря и на екипа от учители, които упорито се трудеха, без които инвестицията нямаше да има смисъл. Благодаря и на учениците, защото те са основата, те са бъдещето. И този център нека бъде мястото, където ще имат възможността да творят, да смело да мислят, да грешат, да опитват и да се учат от грешките си. Нека бъде мястото, откъдето ще започнат новите успехи, ще започнат новите идеи. Благодаря ви. А сега, знак на благодарност, искаме ръководството и учениците на Обединено училище Христо Ботев. Връчваме плакет на господин Вълчев с огромна благодарност и признателност за подкрепата. Благодаря за поканата, днес съм сред вас. Радвам се да видя още един успешно реализиран проект за STEM център. Спомних си, беше точно преди 5 години и есента на 2020 година, когато основното нещо, което говорихме, беше да ще отваряме ли, ще затваряме ли училища, беше един по-тесен, тежка, ако виждам тихолове, клина, сигурно тогава. Че мисълта ми е, че точно тогава Европейския съюз взе решението за стартиране на така наречения механизъм за възстановяване и устойчивост. Ние пък трябваше да започнем подготвянето на националните планове. Първото нещо, което се сетихме, което решихме, че е важно, беше да направим тази операция за STEM центрове във всички училища, малки, големи, селски, градски, независимо от училища. Имахме реализирана тогава национална програма, която беше обхванала близо 200 училища. Видяхме успешните примери, успешните проекти и се радвам, че днес тук се е случило. Радвам се да видя и физкултурния салон, и детската градина, и спортната площадка. Са неща, които сме се говорили през годините за дълно време, но най-вече се радвам да видя, че се случват нещата, че учениците са ангажирани, мотивирани, имате много дейности по интереси. Желая ви успех! Благодарим за тези вдъхновяващи думи. Както спомена госпожа Арнаудова, към проекта има изградени, но преди това сме подготвили малки подаръци за всички гости. Колежките ще помоля да ги раздадат. Като тук аз искам да вмъкна, че подаръците са символични. В тях се опитахме да вложим много старание, любов от страна на учениците, защото това са техните първи проекти, които направиха в кабинета по математика и информатика. На 3D принтера успяха да изработят книгоразделител. На чашите, режещия плотер, сложихме логото на чашите. Направиха, логото, направиха надписа и сами изработиха и не са оригинални, но за нас са много специални, защото това все пак са първите проекти на нашите ученици, които са реалност в кабинета по математика и информатика. Дано да ви харесат. Сега заповядайте. Следващата спирка към нашата обиколка са високотехнологичните оборудвани свързани класни стаи. Какви образователни ресурси използвате? В момента гледаме видеоурок от Просвета, който е обобщение към урока променлив вариант. Част по Google. Част по Уроците на Просвета, да. Довиждане. Тук думите оживяват, а литературата се превръща в пътуване чрез история, култура и човешки дух. Това е кабинетът, в който любовта към словото се превръща в сила,
силата да общуваш, да твориш и да вдъхновяваш. Напълно обновен кабинет. Чиновете, петите, всичко е тематично по български език. Като бях тук, се опитахме на дърва и въглища. Помолихте за парно отопление и... 2019 всъщност при нас. Където любопитството води до открития, учениците тук експериментират, изследват и се докосват до чудесата на химията, биологията и физика. Използвахме възможността по сега изграждане на училищна STEM среда, процедурата, да оборудване, преди обособим с високотехнологично оборудване, кабинетите, които преди това ние бяхме изградили собствен бюджет. Всичко това като оборудване не е към STEM. Това е от бюджета и сега само единствено високотехнологичните сме ги мъкнали, за да може поне другите стаи ни разполагат с мултимедия, имаме още една интерактивна дъска в друга стая. Да. Заповядайте. Благодаря. Моля, нека поканим господин Вълчев, министър на образованието и науката, госпожа Арнаудова, директор на Обединено училище Христо Ботев, господин Златанов, началник на регионално управление на образованието град Благоевград, господин Врабевски, основател и председател на Фондация Българска памет и господин Адемов, съветник от кабинета на министър-председателя за официалното рязане на лента. Нека да ни е честита, живи и здрави деца, всички ние да показваме много добри резултати, успехи, да мечтаем свободно и иновативно. Поздравления, STEM центърът вече е открит. Нека си пожелаем да бъде източник на нови идеи, открития, успехи и мечти за поколения ученици. Моля, нека сега да видим науката в действие. Нашите ученици и учители нямат търпение да ни покажат на практика, защо центърът е толкова важен за нас. Моля да заповядаме в първия кабинет по природни науки. Това ни е първият кабинет по природни науки. Добре, какви в нашата наука сме природни науки? Само която създава електричен заряд чрез въртене. Тук можем да забележим скритор на ако я свържем с паралелен към днес, можем да видим, че вътре в него няма електричен заряд и запалищите влизат навън, а вътрешните си са налепени. Да забележим, че става два пъти повече. Различно разпорено е последователно. Не, това е веригата. Това е веригата. Това е само по-разпорено. Това е температурата на кипение на водата много градуса. Колко градуса? 90. Момичета, вие какво ще ми кажете? С помощта на лазери оптични влакна ще представим явлението пълно вътрешно отражение. Благодарение на леко светлината може да пътува без да губи силата си. Това е оптично влакно, което представим влакна, ще постигне отражението на върха на влакното. Да, оптично влакно носи информация. Това е събирателна веща, на нея можем да видим, че на екрана се получава действителен обърнат и намален образ. Да.
Да, вижда се. Това е диференциал. Решението с нея доказваме, че светлината има вълнов характер. Излиза един, иначе от лазери, там вече функционалната решение го прави на майса. Айде, Ромайса, да ни покажеш си. Улеснява виждане изображение, което в момента наблюдаваме напречен разрез на стебло специален. Добре, тук му цепата на житваме, има време. Това всички както бъде задели къщи, създадени така да работи постоянно. Например, това е фоторезистор и само светлината. Реагираме светлината и колкото по-светло, колкото по-хубаво ще бъде. Ето това е фоторезистор. Да, те всички да. Това е много е комплекс, сте избрали, брат. Фирмата е много. Да, не добре. Колега, имахте в Испания такива условия за наринате в Испания за първо година? Електричество. Това е макетът на училището, изработен по инициатива на клуб IT Динозавър. С него учениците се явиха на националното състезание Дни на роботиката в Техническия университет през 2024 година. Той има бариера, захранвана от светлинна енергия, електронен звънец с музика и светлинна аларма, също така има светофар и датчик. Сега нека се насочиме към кабинета по математика и информатика. Добър ден! Добър ден! По-силно. Нашето кабинет по математика и информатика. Тук ние учениците ще превръщаме нашите идеи в реалност. Този кабинет не само ще решаваме задачи на учим хората, ще мислим, създаваме и експериментираме. Благодарение на нашите кабинети, лаптопите, компютрите, интерактивния плотер, интерактивната дъска и речния плотер, ние ще следваме света на математиката и информатиката по съвсем нов и различен начин за действие и творчество. Сега можете да учите да представите Ефектът е машина, която изработва изделия от пластмаса, като тя не работи с хартиен носители на сил, а работи с пластмасови нишки, които при висока температура се разтапят и моделират неща, които ние сме създали. Чрез нашата програма Гледка ние задаваме неща за изработка, които искаме да реализираме реално. Това е моделира това са нашите първи проекти, като това реално сме го моделирали и той е изпълнително по части. Това сме го добили, сме точно достъпата музикална кутия, която се продължи добре. Може да разработваме още много проекти, примерно стойката за телефон, моливници, някакви, примерно полизеума може да направим и каквото решим, това зависи от нашата креативност. Да, точно така, това зависи от нашата креативност. На него може да решим всякакви елементи, задаваме ги чрез компютър, използваме програмата Inkspace, като сега моят ученик ще ви демонстрира.
който ще залепя на кабелка на телефона. А с какво пренасяш? Пренасяме чрез специално фолио, което се залепя за елемента. Благодаря. Предишната машина също така използва специална хартия, нали? Вижте винил. Да, точно така. И след това с разходното фолио просто пренасяме елемента. Не винаги е перфектно. Малко и разяснението също. Хубаво и да баща в живота се изисква малко. Да, малко време. Точно. Случват се нещата. Добре. Благодаря много. Един от начините е да решаваме система от линейни уравнения е графично, както сега ще се покажа. Чрез приложението GeoGebra това става много бързо и много лесно, като веднага получаваме решението. Къде се пресичат, бе? Да. Решението са координатите на пресечната точка и това са 0 и 4. Добре дошли в нашия стъпка кабинет по зелени технологии и устойчиво развитие. Човешката дейност в климата, това е въведение на основни критерии, които изучаваме. Също така е въведение към 70-те главни цели на ООН. Най-напред искаме да представим нашето умно въведение. Заповядайте да репетирате. Които измерват температурата, светлината, влажността на почвата и влажността на въздуха. Данните от тези сензори отиват към микроконтролера и след това се визуализират на тъж дисплея зад мен, но в момента имам малко проблем с програмата. Сайтът им е паднал на STEMTech, в момента не се поддържа, има някаква техническа грешка и затова всъщност данните, които ви отчита сензора, може да видите на мини дисплеера в реално време. Да, също така в реално време можем да видим дали на растението му е достатъчно влажна почвата, дали температурата е подходяща или пък се нуждае от повече светлина. Например, ако влажността на почвата спадне под определената стойност, системата ще даде сигнал за поливане. Чрез този проект ние учим как науката и технологиите се използват в съвременното земеделие или така нареченото умно земеделие. Това ни помага да използваме ресурсите разумно, да осигуряваме на растенията най-добрите условия за развитие и да намаляваме загубите в производството. А това тук е нашата електрическа верига. Това е нашия проект, наречен Верига на енергията. С него показваме как движението може да се превърне от въздушен поток към електричество. Когато задвижим първата перка, тя започва да създава изкуствен вятър и така задвижва и втората перка. Втората перка е свързана с генератор, който създава електричество и така лампата светва. Така виждаме как работят ВЕЦ с възобновяема енергия, без газове и замърсяване. Първото отделение сме поставили органични отпадъци, като банан, ябълка и мандарини. Те се разграждат естествено. В второто отделение сме поставили също разградими материали, но за тях процесът е по-бавен. В третото отделение сме поставили отпадъци, които не се разграждат, а тук можете да видите материали за колко време да разграждате. След когато компостът ни е готов, ние го използваме за нашите цветя в училище. Сега ще ви запознаем с различни видове движения. Първата кръчка се използва с батерии. Когато пуснем електричество, моторът започва да движи движението на навъзата, така придебна. Втората кръчка не работи на батерия на слънчева енергия, като примерно един слънчев панел, който в случаите лъчи я превръща в енергия.
така се задвижва мотора, но в момента времето не е облачно. С тези два модела сравняваме традиционното захранване с батерии и възобновяемата слънчева енергия и как промяната на климата се отразява на качеството на живот. Можете да видите от интерактивния дисплей и в тази връзка ще ви покажем изследването на водата и почвата. Заповядайте до сега. Представим как с помощта на науката и технологиите можем да използваме два от най-важните природни ресурси. Това са почвата и водата. Използваме уред, който измерва pH и влажността на водата, а също така с него или с тест можем да проверим pH на водата. Сега ще следваме почвата, като използваме този уред. Когато сложим уреда по почвата, изписва, че почвата не е мокра, температурата е 21 градуса, pH-то е 7. Тези изследвания ни показват как науката помага да чрез тези изследвания можем да проверим растения, да почвата прилежа на растения, дали има нужда от поливане. Ако pH-то е между 6 и 7, почвата е здрава, ако влажността е прекалено ниска или висока, растенията страдат. Сега ще ви представим водата. Взимаме ласна сладенчичка, върху нея капваме една капка вода. Изчакваме, ако е около 7 е неутрална, ако е под 6 е киселина или замърсена. Сега виждаме, че pH на водата е 7, така разбираме, че водата в нашето училище е неутрална. Неутрална. Може да се пие. Да. Добра. Тези изследвания показват как науката помага да опазим природата. Ако изследваме почвата и водата, ние използваме ресурсите разумно и се грижим за земята, това ни показва как ние с нашите действия влияем на следим в атмосферата чрез нашата дейност. Както виждате, сме в предварителни данни за нашето училище през изминалия месец. Следим са отпадъците, енергията, транспорта, водата и храната. Общата емисии в нашата дейност, която са следили, са 2636,54. Аз ще ви дам един пример за зелената енергия, която виждаме тук на страната. Пример, електричеството изразходвали сме за последния месец 706 кВт часа. Това е така, защото ние в нашето училище използваме възобновяемата енергия или така наречена още слънчева енергия. Защото когато имаме слънчеви панели, виждаме стойността 706 кВт часа. Ако нямаме слънчеви панели, тя ще с 50% ще нарасне повече. Ще стане 1412 кВт часа. Това показва, че има значителна промяна покрай слънчевите панели. И това ни помага с много. Това е нашата базисна метеорологична станция, която измерва данни като температурата, влажността, високата и силата на вятъра и валежите, както ви показва и времето. Това ни дава възможност да разберем как климатът влияе на земеделието и производството и така можем също да разберем дали едно растение се нуждае от поливане, когато знаем влажността на почвата. Имаме поставен външен сензор, който измерва тези данни и ни ги показва на този дисплей.